Като дойде тук, където съм направил това като вратички на тая черта, ама след мене трябва да си. Замахва се тия удар и само му я настъпва. Няма връщане назад. Значи дивлира, замахва се, ще я стреля и му я настъпва и той я стреля. Затова трябва да сте не на много близко разстояние, не и надалеч. И след това взимате си топката, пребирате с